Новата, подобрена преса за масло с интелигентно контролиране на температурата е пробив за грижащите се за здравето домашни гоцачи. Елегантният и дизайн от наръждаема стомана гарантира издръжливост, докато функцията за интелигентен контрол на температурата осигурява оптимално извличане на масло от ленено семе, фъстъци, кокос и други. Функцията за студено пресоване запазва хранителните вещества, доставяйки висококачествено чисто масло. Удобна е за ползване, с прост интерфейс и лесно почистване, което я прави идеална за ежедневна употреба. Машината работи тихо, а компактният и размер пасва добре на всеки плод. Като цяло тя е задължителна за всеки, който търси домашно приготвени масла без химикали.